Спомняте ли си как, когато сте били дете, сте мечтали да отидете с майка си или баща си на работа, да се помотаете из офиса им, да рисувате с химикалките и маркерите по бюрата им, да се запознаете с колегите, да вдигате телефона, да поштракате на клавиатурата на компютъра? За какво са приятелите, ако не могат да ти помогнат или да дадат съвет? Просто нямаме никакъв шанс. Затова и ги потърсих. Иво и неговият син Сава. Тати? Неща е... Да. да Сумо не стана с ската. Нещо стана с играта. Дай да я пуснем. Ивалин Белчев не е изправен пред този проблем. Да се грижи за детето си, докато работи. За разлика от много други, той отдавна е решил тази задача. С стая за игра. Не само за хлапета, а и за пораснали деца и колеги. Уеб дизайнери. Защото ползата е. Виждаме при различни ситуации всеки как действа, как, как би действал, защото има много интересни игри, където има а, елементи на, на някаква скрита информация, на, а, на измама, примерно, и можеш да видиш кой как реагира при различни ситуации. Доста е интересно. Не така стои въпроса с неговия син Сава. Той предпочита по-съвременни забавления. Имаш ли любима игра? Коя ти е любимата игра? Или са много? Много no, са. So. Е сега последно коя? Нинджа. Mm. Нинджа, коя нинджа? Или а, това Лего Марвел, дето го играеш? Да. Да. А как се играе? Лесно. Лесно. Какво точно трябва да направиш там, за да играеш? И има, имаш гласи, има и типови. За разлика от много други работодатели, Евелин Белчев се опитва да направи баланс между работата и удоволствията. Ако трябва да го вземам по-рано от детска градина или ако ще ходи някъде и трябва за малко да поостане тук, то е послушен, оставяме го, занимава се. Естествено, като му доскоча, да идва при нас, но това не е проблем. В смисъл, нашата работа не е някаква критична. По всяко време можем да се разсеяме за малко. Въпреки, че не съм родител, съмнявам се, че едва ли има някой, който да не е изпадал в подобна ситуация. Това според мен е реалността. Защото цената, която рано или късно ще платим за изпуснатите мигове с децата си, винаги е по-голяма, отколкото някога сме си представили. А за тези, които не вярват, поровете се в статистиката. Ще видите, кои служители са по-доволни и щастливи и кои компании имат по-добри резултати.